И здравейте хора в днешния епизод на Азуба. Нямам се, че миналия път не говорих, но сега съм запазил един чест, хубав чест и ще го отворим. Запазих го точно за видеото. И кой герой ще ни се падне? И ни се падна костенурката Шели. И ни се паднаха точки за Брус. Нека си апгрейдна малко Шели. Ай, стигнах с ник с лисичката 500 купи. И нека почнем игра. Ние сме до златния гард. Това е хубаво. Защото можем да му вземем оръжието. Не. Опа, не мога да игра. Ма никой от нас ще не идва да помага. И... О! То откъде се появи? Браво бе! Взимай оръжието! Не бе, как ще умрете бе? До тук съм. Как ме уби през черупката? Лоша игра. По някакъв начин ме уби през черупката. На костенурката. Опа, не. Да. До златния. Дано няма отбор до нас. Добре, няма. Не ме цели? Много бие. Тъпото е, че с тази костенурка много трудно се удрят ударите. Хайде бе, аз го взех. Така, плюс 3 копи. Сега. Не ми трябва тази стена, не знам. Ако намерим щит, те моите са намерили и аз по някакъв начин не съм го взел. Оцелих един и му набих много. Не. Правих грешка. Да ви убивай. Целих един. Дет. Добре, един кил направих. Не. Добре, не можем. Този е на малко.
Убий го, наши. Умря. Взем хилове, защото нямам. На малко е този. Браво, бе, наши. Поняка. Защо не ми... Ми победа. Направихме победа. Плюс 4 за една купа. Па имам нещо, още нещо от евентите. Нека вземем наградата. Тази игра беше на голям късмет, че взехме златното оръжие. Не ми трябва това капан. Тим да взема металния лук или не знам какво. Ако видим дали тук няма хубави оръжия и няма. Това е метално, май. Да, това е метално. Тук има ли хубави? Не. Някой уби Legendary боса. На малко е. Убихме ги. О, нашия е с Legendary оръжието ли? Дано даде щит. Тук май пак ще спечелим. Имаме доста голям шанс за победа. Не, този няма щит. Не ще за... Да, щит. Yes. Взехме щита, който ни трябваше, за да се хилнем повече. Писаме този барел, защото много ме бави. Тя не, че костенурката не е бавна. Ма, зоната много бързо дойде. Този го оцелих. Този е на малко. Кил. На малко. Кил. Един. Не бе, за какво го взе това, бе? Много съм крив. Останахме 5 в 5. Оцелих някой. Май. На малко са. Не. Бате, тия спамат много тежко. Давай, жирафчо. Браво, бе, наш.
8 място. Пак печеля купи. Това е важното. Мисля да изигра последна игра с Брус и да спирам този епизод. Да, при златния. Да го убием. Защо точно при мене се спална? Къде? Не. Добре, бе. Добре сме. За сега. Мисъл един от нашия... Един от нашия има златното оръжие, аз не го видях и не може да го взема. Значи ще да го взема. А знаеш защо седат на едно място? Не знам. Имам 2 кила. Ма тези 2 кила не са хора. Нашия иска помощ, сигурно. Чай то. О, тук има ли някой наш? Аз за какво ходих толкова много? Нашия е сканер. Не, плюс купи съм, това е важно. Ама също седат на едно място. Нямам си една идея. Тук се бият, обаче нашите сигурно няма да е. Искам си прибера граната. Ето. Да. Щит. Точно това ми трябва. Кил. Някой помощ от нашия отбор? Останахме пак само ние друг отбор. Добре, 1 кил. О, на малко съм. Дед. Ми победихме. Да, браво на нас. Yes, MVP съм даже на матча. Ми хора, мисля до тук да свършваме този епизод на Зуба. Защото стана малко дълъг. И да, като цяло направихме 2 победи, спечелихме купи, спечелихме нов герой, всичко направихме. И ако епизодът ви е харесал, поставете лайк и чао!